А има ли такова нещо, като случайна смърт? Например, мога ли да отида да карам колело в планината и случайно да падна в някоя пропаст, да си удара главата на някой камък и преждевременно пътят ми на тази земя да приключи? Башар обяснява, че дори в такива случаи ти имаш избор дали да преминеш в отвъдното или да се върнеш в физическата реалност и да продължиш да живееш. Ти винаги имаш избор. Никой или нищо не може да те убие против твоята воля. Дори да речем, ако някой престъпник те застреля с пистолет, докато си ходиш по улицата, това е част от постановка, в която ти предварително си се съгласил да участваш. И дори ако в резултат умреш от огнестрелните рани, ти пак имаш избор дали да се върнеш в физическата реалност. Или да продължиш към ново приключение. Пашар казва, че много от нас са умирали няколко пъти, но просто не си го спомнят. Много често в съзнанието ни тези инциденти остават като спомен от преживяване близко до смъртта. Където, аха, за малко да умрем, но в последния момент се случва нещо и ни спасява. Ако се върнем, например, с колелото в планината, и както си караш, ти паднеш някоя пропаст, в последния момент или клон на дърво, или храст може да изскочи от някъде, за да омекоти удара, и ти да излезеш от тази ситуация само с натъртвания, удрасквания и изкълчен глезен. И така ти си продължаваш живота без дори да подозираш, че в оригиналната реалност си е умрял и в момента се намираш в паралелна такава. И си казваш, ей, голям късмет извадих! На коса ми се размина! Явно съм като котка, имам 9 живота. <същност> Всъщност не си извадил никакъв късмет, а си решил, че сега не е правилното време да умреш и си избрал да се върнеш обратно. И така е станало. Ти имаш пълната свобода да решаваш, защото това е твоята симулация. И само ти можеш да решиш кога и как тя ще свърши.